Fakite se regulirati. Imah malo pjesmu zvani, a sam fotku dubec, kad tu povijek. Dorište mi stane. Tak da se spravi s podobar trgovec od mene. Човече, искаш ли да поработиш през уикенда, с такъв човек трябва да играеш иначе. Ще дойде с камиона и ще изнесе всичко без пари. Ще ми платиш хиляда. Аз да ти платя. Ще ти спестя труда по изхвърляне на боклук. Уби ме. Ще ги продам другаде. Ще се обадя на друг човек. Не, ще ми платиш $1000 за услугата. И аз ще изнеса всичко. Да право ме уби, не е честно, човече. Това изкарва търговеца от играта му на пълно. Казаха ми, че си честен човек, бъде честен. Може би го е досъхва, ако ще те питам нещо. Да. Тази сграда ти ли си? Да, аз съм управителят. Значи има и други помещения. 14 сгради.